Така сега. искам да ви кажа. И искам да го Пак прави пица. Да ви напомня, ако някой е забрал. Почваме на ново. Тестото, лютеница и кашкавал. Така каймата слагаме, нареждаме. Така маслини, сланина, много яко и кисели краставички. Почвам да слагам, батко нарязан съм ги. Е така. И кисели краставички, нали казах. Батко пак готви, батко. Правя тук едни пици, едни цирковини сцени. Така, сложих и чубрица малко. И тук имам кашкавала за после, като се позапече. Чубрицата от баба ми, бате. Сланината се слага с невероятен вкус предава, да ви кажа да знаете. Това е, печем 30 минути и става топ, тя занадува много топец.